60-те години на 20 век в Европа с огромна сила се налагат националистическите идеи в лицето на Хитлер и на Мусолини. Идеите на фашизма всъщност са последица от лошите решения, взети от победителите в Първата световна война. На изток Сталин изгражда комунизъм по по-специфичен начин, но идеята за равенство, хляб и свобода за всички, подета от руските революционери през 1917 година, се разпространява с пълна сила сред населението в Европа, измъчено от войни и подложено на глад. Това довежда до засилване на левите партии и тяхното влияние във всички основни сфери на живота в Европа. На Запад така наречените стари демокрации или победителите в Първата световна война, Франция, Великобритания и САЩ до такава степен са заети да се наслаждават на новото преразпределение на света, да се борят с заплахата от комунизма, че не виждат истинската заплаха през 20-те и 30-те години на 20 век, а именно фашизмът на Мусолини и на Хитлер. Превратът дан началото на войната се превръща в братоубийство и конфликт, продължил 3 години. За повечето историци интернационалността на конфликта в Испания се превръща в битка между фашизма и комунизма, а за самите обикновени хора това е битка между доброто и злото. Правдата не винаги побеждава. Хемингуей в своя роман "За кого бие камбаната" казва: в Испания хората научиха, че е възможно да си прав и въпреки това да претърпиш поражение, че силата може да победи духа и че има моменти, когато смелостта не се възнаграждава. Испанската гражданска война поражда един исторически феномен, а именно феноменът на интернационалните бригадисти. От цял свят се стичат млади хора без никакво бойно обучение, които се спускат да защитават идеите на свободата и идеите на републиката. В Испания пристигат около 40 000 бригадисти от 53 националности. Доста по-късно, след като започват да пристигат интернационалните бригадисти, Коминтерна решава да поеме организацията и обучението на младите хора, които са дошли да се бият срещу фашизма, защитавайки идеите на свободата. Доста по-късно, след като започват да идат международните интернационални бригадисти, Коминтерна решава да организира и да обучава тези млади хора, които идват в Испания с единствената цел да защитат идеите за свободата и да се борят срещу фашизма, но нямат никакъв боен опит. В интернационалните бригади участват около 600 българи, дошли директно от България. Това са лекари, военни съветници, медицински сестри, участват в най-жестоките битки за Мадрид, Харама и Брунете. Също така вземат активно участие в отделните интернационални бригади, които носят имената на българите Васил Коларов и Георги Димитров. Няма точна статистика за това колко българи остават живота си на територията на Испания, но са около 200 човека, които и в момента, когато се откриват всъщност общите гробове от времето на Испанската гражданска война, все още се откриват кости и на български доброволци. Борбата срещу фашизма в Испания има различни форми. Не всички, които са против фашизма и са за идеите за свободата и разбират свободата по свой начин, отиват в Испания. Много хора директно от България, хора като Васил Бешков, Христо Смирнински, Димитър Димов и други подкрепят испанската кауза, без да се налага да отиват и да се бият на бойните полета. Илия Бешков Дунов е български художник, карикатурист, илюстратор, публицист, оратор с огромни познания в областта на изкуството и философията. Един от най-забележителните български творци от първата половина на 20 век. Работи основно в областта на визуалните изкуства, живопис и графика, но също и като журналист, писател и преподавател. Известен е със своите карикатури и илюстрации, усмиващи хората от върховете на властта в България. Освен майстор на рисунката обаче, Илия Бешков е и майстор на словото. Той е даровит писател и педагог. Илия Бешков е роден на 24 юли 1901 г. в плевенското село Долни Дъбник. Малкият Илия израства в сравнително заможна фамилия. Баща му Бешко Дунов е един от създателите на Българският земеделски народен съюз през 1899 г.
член на ръководството и депутат в Народното събрание. Бъдещият творец слуша от малък земеделските идеи за социална справедливост и подобряване икономическото положение на селяните. По-късно Бешков е един от организаторите на младежката земеделска група Ралица. Той е петото и последно дете в семейството. Илия от малък се научава да се грижи за животните, да язди коне, да работи на полето. Години по-късно животните, които съпътстват най-ранните му години, ще оживеят в безброй рисунки. Желанието му да стане художник нараства с всеки изминал ден. Околните гледат несериозно на увлечението му. В българското село от началото на 20 век професията на художник се е възприемала като несериозно занимание. От Илия се очаквало да отглежда добитък, зърнени култури или дини, за да бъде на почет сред съселените си. Амбициите на младото момче далеч надхвърлят очакванията на семейството му. Той иска да учи. През 1918 година заминава за столицата, където се записва в юридическият факултет на Софийския университет. След 2 години, прекарани там, бъдещия художник решава, че правото не е по вкуса му и прекъсва обучението си. През 1921 година, след успешно положени изпити, е приет в Художествената академия в класа на професор Никола Маринов. Годината 1925 ще се окаже съдбоносна за Илия. През тази година не само завършва своето академично обучение, но и преживява ужаса от полицейската жестокост. Несправедливо обвинен, че е знаел предварително за атентата в църквата Света Неделя. Бешков лежи месеци в Плевенския затвор. Политическите карикатури, които прави преди това, усложняват допълнително положението му. По-късно злокобните фигури на полицаите ще оживеят основно множество рисунки. Карикатурите, които публикува в редица вестници и списания, не само му спечелват славата на талантлив карикатурист и брилянтен рисувач, но и много врагове. В редица карикатури присъства образа на цар Борис III. Това не се нрави на монарха, който отправлява предупреждения към Бешков чрез други лица да изтегли карикатурите си. Това се оказва невъзможно. Рисунките се увеличават всеки изминал ден. На 18 юли 1936 г. започва Испанската гражданска война. Двама големи български творци са вдъхновени от героизма на испанския народ в защита на републиката и свободата, също от работническата солидарност и интернационалните бригади. Те дават художествен израз на подкрепата от българския народ за испанските братя по участ. Никола Вапцаров създава през 1936 г. поетичната поредица «Песни за една страна». Илия Бешков през 1936 г. рисува знаменитата поредица от рисунки «Испанска хроника». Испанската гражданска война завършва на 1 април 1939 г. с победа на франкистите, получили активна военна подкрепа от Хитлер и Мусолини. По фронтовете загиват над 300 000 души, близо 200 000 цивилни са екзекутирани. Около 465 000 испански бежанци прекосяват границата с Франция. Част от тях се връщат в страната през 40-те години, но 220 000 избират пътя на постоянната емиграция. Над 600 българи отиват доброволно да защитават републиката, испанския народ и неговата мирна революция, да участват в първия опит да се спре настъплението на фашизма в Европа. Около 150 загиват на територията на Испания, а немалка част от тях в България и в други държави по време на антифашистката борба през 1941-1944 година. Сещаме се за думите на знаменития идалго Дон Кихот де ла Манча. Свободата, Санчо, е едно от най-ценните блага, с които небесата даряват хората. С нея не могат да се сравнят нито съкровищата, които крие земята, нито тези, които таи морето. За свободата, както и за честта, може и трябва да се жертва животът и обратно. Лишаването от свобода е най-голямото зло, което може да сполети човека. С идването на 9 септември
септември 1944 г. животът му става още по-тежък. Брат му, Иван Бешков, министър на земеделието и държавните имоти в правителството на Добри Божилов 1943-1944, бива осъден на смърт от тъй наречения Народен съд. Екзекутиран е на 1 февруари 1945 г. Тежката загуба белязва завинаги Илия, който се изпълва с особена ненавист към новото управление на страната. Надеждата му, че краят на комунистическата партия е близо, той споделя в своите записки и пред свои приятели. Постоянният натиск, под който се намира, и непримиримата цензура задължава художника да рисува не по собствено желание карикатури, усмиващи западната политика и американската демокрация. Макар и нов режим, почти всичко продължава по-старому. Бешков не престава да бъде под наблюдението на Държавна сигурност. Приятели и студенти го следят, посещават го в дома му, провокират го на различни политически теми, а след това пишат доноси. Голяма част от доносите се чете. Бешков е силно религиозен. Силата на характера му и вярата в Бог му помага да понесе тежките удари върху личността му с търпение. Почти в края на живота си той записва свои мисли в дневник, известен като Черната тетрадка. В този дневник художника пише за своето отношение към политиката, вярата, обществото, изкуството. Последните години от живота на Илия творческата му мощ намалява. Сам споделя, че рисува все по-рядко и все по-трудно. Старостта бавно изцежда силите на Бешков. Споделя, че иска да се откаже от преподаването. Много пъти изказва разочарованието си от младите, които плащат молив само когато го видят, че иде. В края на 1957 година, вече мъчително болен, той по настояване на писателя Сава Попов започва да илюстрира книгата му с приказки Хитър Петър. Това са последните му илюстрации. Прави ги с върха на кибритена клечка, топната в туша. След мъчително боледуване на 23 януари 1958 година изнемощелият Бешков напуска този свят. Умира в санаториума във Владая. Пише за последно: животът и смъртта вече не съществуват за мен. Те са нещо смешно. Ако трябва да мисля и се надявам за някаква утеха или радост, те би трябвало да се намират някъде съвсем в крайчица на присмеха и шегата. На негово име е учредена награда за рисунка и карикатура от Съюза на българските художници. Патрон е на Градската художествена галерия в Плевен, в която се съхраняват над 1000 негови творби. Колекцията от творби на Илия Бешков е най-мащабната по обем и съдържание и представя всички основни за автора теми: испанска хроника, политическа и битова сатира, религиозни творби, скици, илюстрации, учебни рисунки. Целият фонд Илия Бешков представлява една от най-внушителните и престижни колекции на галерията. През 2012 година в обновената постоянна експозиция на галерията е подредена и постоянна изложба от 66 рисунки, гвашове и скицници на Илия Бешков. По предложение на Българския парламент през 1998 година Бешков е обявен от ООН за човека, философ на 20 век. За мен свободата е повече от право. Това е нещо вътре в човека. Ако искам да направя нещо, но ме е страх какво ще кажат другите, или мечтая за нещо, но не мога да го направя поради различни причини, означава ли това, че не съм свободна? Свободата е да можеш да избереш без страх и да приемеш последствията от своите решения. Разликата между човек с свободен дух и такъв с робска психика е начина на мислене. Свободният човек мисли самостоятелно, а другия следва чуждите нареждания. Свободата като личен избор.
Свободата е нещо, за което често се говори, но понякога не е лесно да се разбере. Дали е просто да правиш каквото искаш или е по-скоро вътрешно усещане, че си спокоен със себе си? Според мен свободата е да можеш да вземаш решения сам, без да се чувстваш зависим от мнението на другите. Понякога сами се ограничаваме. Страх ни е, съмняваме се или просто ни е по-удобно някой друг да решава вместо нас. Може и да не го осъзнаваме, но така ставаме нещо като роби на мислите си, на навиците си или на очакванията, които хората имат към нас. За мен свободата значи да имаш смелост, да бъдеш себе си, да избираш пътя си, дори когато не е най-лесният. Да си готов да понесеш последствията от решенията си, вместо да търсиш оправдания. Не съм сигурен дали пълна свобода съществува, но вярвам, че можем да се доближим до нея, ако сме честни със себе си и се опитаме да живеем така, както чувстваме, че е правилно. Благодаря. Аз се смятам за свободен човек, защото мога да избирам какво да мисля, правя и какви решения да взимам. Свободата е човешко право и може да бъде постигната. Според мен тя е много важна, но трябва да има граници. Ако всеки прави каквото си иска без правила, всичко ще е пълен хаос. Затова законите и уважението към другите са необходими. Робството е обратното на свободата и се случва, когато не ти е позволено да правиш каквото искаш или си накаран да правиш нещо, което не искаш. Истинската свобода е да можеш да избираш, но и да си отговорен за решенията си. Свободата е не само човешко право, но и вътрешно състояние. Можеш да живееш в свободно общество, но да се чувстваш вътрешно ограничен от страх, от чужди мнения или дори от собствените си мисли. Истинската свобода започва в ума, когато човек умее да избира съзнателно, независимо от натиска на обществото или страха от последствията. Робството не винаги е външна принуда. Понякога самите ние се поставяме в окови на навици, зависимости и ограничения, които приемаме като нормални. Да си свободен значи не само да имаш избор, но и да поемаш отговорност за него. А понякога това плаши. Истинският свободен човек е този, който може да преодолее вътрешните си страхове и да действа в съгласие със себе си. В този смисъл, свободата и робството са личен избор. Не са просто външни обстоятелства, а отражение на вътрешното ни състояние.